Протестът се превърна в един от най-масовите, които са организирани през последните месеци. Повечето от участниците в него твърдят, че са жертва на престъпления, извършени от роми, или просто са възмутени от това, че правата на българите в собствената им държава са по-малко от тези на малцинствата. Не може едно малцинство да управлява България, примерно. И нито плащат данъци, нищо. А имат привилегии повече от нас, българите. Крали са ни от двора. Виновните никога не се наказват. Колко вече убийства станаха, няма никой в затвора. Крадат, убиват, живеят от социални помощи, които ние плащаме. Много неща са. Те се подиграват с нас. Проблемите, които съществуват между роми и българи, не се огласяват. Не се говори за тях. И с натрупването се стига до един момент, който вече всеки трябва сам да си реши проблема. А за интеграцията на циганите, просто те сами трябва да се интегрират. Никой няма да отиде да му каже: направи си 2 деца и отиде да работиш. Всички тук, които са, живеят по един нормален начин. Дядо ми са били 6 деца, баща ми 1, аз съм 1 и аз имам една дъщеря. Защото толкова мога. А това, че те са цигани, не ги е срам и могат да ходят чисто голи и мръсни и да крадат, просто да не се обижда, че са цигани. Съжалявам. Когато говорим за расизъм спрямо турци, спрямо цигани, спрямо негри. Негрите, циганите и турци са най-големи расисти. Те нас как ме обиждат? Аз мога ли да се оплача? На кого се оплача, когато аз съм обиден от един циганин? Малко детенце са му откраднати парите, бабите по селата са... Това не е ли расизъм? Че тях ги мачкат. Значи, че се оплакват от расизъм, ние не можем да се оплачем в собствената държава. Писна ми от Европейския съюз и от всички от тези глупости интеграцията. Те не искат да се интегрират. Те им намират работа, те тръгват да крадат. Тая година май месец точно такива цигани ми отканаха портфела в Слънчев бряг, джипчии. Тая каста е изключително богата, изключително многобройна. В България на държавата се прави, че тя не съществува. Отидете в Лясковец, да видите на манджите мената. Там няма ли джипчии? В Павлике няма ли джипчии? В Левски няма джипчии? Тия са милионери. Строят къщи за по 5-6 милиона. Аз ако отида да дигна един селски нужник, ще ме осъдят, ще го съборят, ще ме вкарат затвора. Какви са тия работи? Каква е тая демокрация? Когато в Англия футболните фенове излязоха на протести, казаха, че това било демократичен протест. Когато в България нас се изкара най-големите диваци и селени в Европа. Какво е това нещо? Какво е това безобразие? Голяма част от протестиращите са футболни фенове. Те обаче са категорични, че не са хулигани, а просто искат да си защитят правата и да бъдат чути.